Здравейте и добре дошли в Football Insight и в поредния му подкаст. С вас, както винаги, е водещият му Сани. Приятно гледане! И така, в този подкаст ще обсъдя малко златната топка, какво стана, моето лично мнение за наградата. Ще обсъдим някои мачове, които се случиха наскоро и като цяло интересни новини. Така че предлагам да не ви бавя повече и да започваме с видеото. И така, както виждате на екраните си, Родри успя да вземе златната топка. Бях малко отчаян, когато разбрах, че той я взима. В залата помня, че крещяха даже Винисиус, демек да я вземе Вини, ама не стана. И според мен това е... Те казваха за Вини, че ще е един от най-слабите играчи, които са взимали златната топка, обаче в момента, когато я взе Родри, не мога да кажа, че е имал доста силен сезон, че да кажеш наистина футбола се спаси, като на практика не е така, просто не знам защо всички, които мразят Реал Мадрид или нещо подобно, казват, че Родри я заслужаваше много и Винисиус няма никаква работа в тая награда, като на практика Винисиус я заслужаваше доста повече от Родри. И сега ще ви покажа няколко статистики, които ще ви докажа даже, че Родри не е заслужавал толкова тази златна топка. И така искам да започна с ето тази статистика. Player of the Season Nominees. Знам, картинката не е много добра, но не можах да намеря по-добра. Някъде да го виждате тук Родри? Не. Както и аз. Но тогава всички казваха, че той е бил ограбен, нали, че не е номиниран даже. Ами сега ще ви покажа нещо. Значи ми казвате, че с такива статистики искате той да е номиниран за Player of the Season на Премиер лигата. В смисъл, защо? Разбирам, да, Родри е важен играч за Сити. Аз искам да кажа, че нямам нищо против Родри. Просто искам да докажа, че всички, които казват, че Родри наистина го заслужава много, не е така просто. Също така, къде е Родри? Къде е Родри? Някъде тук да го виждате? В смисъл, Винисиус е тука. Фолден е тука. Белингхам е тука. Даже гадейм Мацен даже е тука. Къде е Родри? Къде е Родри? Каквото и да си говориме, щом го няма в Добре. Няма го в Team of the Season на UCL. Дай да видим на Еврото. Ето го бе. Добре, поне на Еврото го има, но той взе Player of the Tournament на Еврото. Обаче, дали го заслужава? Не бих казал. Бих казал, че по-го заслужават Уилямс, Фабиан Руис, даже Ямал. В смисъл, те направиха доста по-добра кампания от Родри, плюс Олмо, също доста добра кампания. Даже Кукурея повече го заслужава. В смисъл, Родри не направи нищо, кой знае какво на Еврото. Нито няма добри статистики в Шампионска лига, нито е Player of the Season на Премиер лигата. Да, знам, 73 мача без загуба. Разбирам, в смисъл няма нищо лошо, обаче това ти дава златна топка? What? Добре, явно ти дава златна топка. Щом са решили така Франс футбол. Даже Кол Палмър според мене можеше да е на много по-високо място, защото има England's Man Player of the Year. Наистина беше доста добър. London Football Awards Men's Young Player of the Year. Също доста добър беше. Chelsea Player of the Season. Chelsea Players of the Season. Окей.
два пъти Player of the Month, два пъти Player of the Month, пак два пъти Player of the... Два пъти голът на месеца, един път Premier League Young Player of the Season, PFA Fans Player of the Month, PFA Young Player of the Year, Premier League Game Changer of the Season, Premier League Fan Team of the Season, UEFA European Championship Runner-Up и FL Cup Runner-Up. И е на 25-то място на златната топка. Все пак да не забравяме, че тая златна топка я дават за индивидуални постижения. Макар че мога да ви покажа всъщност какви бяха критериите за оценяване на като цяло златната топка. Даже сега ще ви ги покажа. Та ето ги критериите. Individual performances, decisive and impressive character. Винисиус има доста добри индивидуални перформанси. Знам, има само 36 гола плюс асиста, но беше доста важен за Реал Мадрид. Нищо, че беше контузен буквално, ако не се лъжа, 3 месеца и игра първия му матч през декември месец. И направи доста добър сезон, няма да лъжа. Team Performances and Achievements. Какво да кажа? Винисиус спечели Шампионската лига, Ла Лига, Суперкупата на Испания, много лоша Копа Америка, но все пак не може навсякъде да си идеален, разбираемо е. И на трето място Class and Fair Play. Тук Винисиус малко пада по-надолу от Родри, нищо че според мен понякога и Родри е доста агресивен. Но като цяло, ако само заради една критерия тамахат от буквално от първото си заслужено място от златната топка, тогава за какво са другите две критерии? В смисъл, третата толкова ли е важно? Все пак сте ги наредили подред първо, второ, трето. Третото е най-малко важното според мене. И мога да ви покажа още нещо. И искам да кажа, че даже и Винисиус да не я е заслужавал, ето този човек тук 100% я заслужаваше. Дани Карвахал. Миналия сезон спечели Европейското с Испания, Шампионската лига, Испанската суперкупа и също така Ла Лига. Плюс той беше Man of the Match в финала на Шампионската лига. Не знам, просто според мене беше до някъде и той ограбен. Все пак завърши на 4-то място, ако не се лъжа. Зад Белингхам и Родри, и Винисиус. Но просто според мене, ако даже не беше Винисиус, нито от него, може би трябваше да отиде при Джуд Белингхам, защото той също имаше доста добър сезон и според мен като цяло Реал Мадрид за това не отидаха на церемонията, просто поради причината, че никой не спечели от техните играчи и като цяло само заради Йохан Кройф наградата, менеджер на годината. Тук бих казал, че може би Шаби Алонсо трябваше да я спечели. Наистина беше целият сезон да я играе без нито една загуба и само да загубиш на финала срещу Аталанта на Лига Европа. Според мен тук наистина трябваше Алонсо да я вземе. Искам да покажа също още няколко неща. Също така, Реал Мадрид спечелиха клуба на годината. Тук е разбираемо, все пак, Шампионска лига, Ла Лига, Суперкупата и като цяло да. Искам да покажа една доста добра награда, за която се радвам, че той я спечели. Като фен на Реал Мадрид бих похвалил Ламин Ямал с
спечелването на Копа трофито. Наистина го заслужаваше. И някой според, че Арда Гюлер го заслужаваше повече, но според мен тази година си отива за Ямал. Все пак спечели европейското, като цяло доста добра кампания за него и няма как да не му дадат наградата. Все пак е направил всичко това на 16 и 17 годишна възраст, което е наистина впечатляващо. Повечето хора на тази възраст или играят FIFA, или се шляят по дискотеките, но той е построен просто различно. Та сега сме говорили за златната топка. Нека да преминем към Карабао купата, която се играеше, ако не се лъжа, вчера. И какво се случва с Man United? Просто с Руд Ван Нистелрой като менеджер веднага се вижда промяната, защото от Ерик Тен Хаг не съм виждал такива резултати, може би откакто той беше назначен. Видяхме доста, даже да не кажа най-добрия гол в този матч беше от Касемиро. След финеска направо беше идеален гол. Бруно Фернандеш се завърна. Вече при Ван Нистелрой вече най-после може да вкарва свободни удари. Алехандро Гарначо. Магишиан просто. Магичен. Няма какво повече да кажа. Просто след махането на Тен Хаг, просто Man United станаха различни. Станаха, все едно си върнаха формата от горе-долу последния им път, когато бяха добри. Ето го и Ван Нистелрой от вчера. Наистина върна Man United отново във формата, която бяха преди. При сър Алекс Фюргюсън. Тук виждаме, че Нюкасъл си го върнаха на Челси, както помниме миналата седмица в неделя. Челси биха Нюкасъл с 2-1 и тук Нюкасъл си го връщат с гол на Александър Исак и Дисаси. В смисъл, он гол и на Исак гола. Доста добър матч за Нюкасъл. Няма какво повече да кажа. Нека да преминем към следващия. А именно матчът на Ливърпул срещу Брайтън, който завърши с резултат 3-2. Коди Гакпо направи доста добър матч. Не го бяхме виждали на терена. Поне аз не го бях виждал на терена от бая време. В смисъл, той е излизал, просто не е вкарвал толкова голове и не съм го забелязвал. И тук виждаме, че буквално Брайтън са ги обърнали и някак си Луис Диаш в 85-та минута е успял да вкара. И като цяло беше добър матч. 3-2, 5 гола за един матч. Не е лошо. Нека да преминем към следващия, който е наистина изненада. Тотнъм успяха да отстранят Манчестър Сити от Карабао Къп, което е наистина вау. Успяха да вкарат Тимо Вернер и Сар. Наистина много добър матч за шпорите и като цяло, какво мога да кажа? Чао, Ман Сити. След горе-долу 2 дни, откакто е спечелил Родри златната топка, Тотнъм ги отстраняват от Карабао Къп, така че във футбола не винаги можеш да си толкова радостен, колкото искаш. И така, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, ударете лайк бутона и се абонирайте за канала Football Insight с камбанка, за да не пропускате подобни видеа. С вас беше водещия Сани. Довиждане и до нови срещи!